E sad snimo po dubre, aj. Дай там, там видим кого, дали мой дай задачек на пушку. Под лъгата. Под лъга, пенсия. Не може да кажеш, море я сега. Да се облече, мак трябва, кажи. Ке го оправяш ли съм? Е, възмо, не оправяш. Е, не е много вода. Ще ще го мисля. Не се заебави, Рики. Теб са меки тръските, бе, човек. Е, закачам тая лъв. Дори ще му го изведен из нос. Диги. Браво, майсторче.